Здравейте, уважаеми зрители! Нова година, нов късмет, както е казал нашият мъдър народ. Желая ви, дами и господа, една щастлива и успешна 2016-та. Нека бъде плодородна, сита и честита. Нека има благоденствие и мир. Нека бъдем заобиколени от хора с добри сърца. И нека самите ние бъдем добър пример за своите деца. Пожелавам ви също така и много красота. Красота в отношенията с близките хора. И положителни, добри настроения и емоции. Започваме с хубави песни. Песни, които да осигурят доброто настроение и в днешния ден – като начало за една успешна 2016. Днес песни за душата ще започне с песента «Бели ружи» в изпълнение на смесен битов хор към Народно читалище Напредък 1869, град Пирдоп. След нея ще чуем «Кажи ми» песен от репертуара на групата за стари градски песни «Искри от младостта» към Народно читалище «Искра Летница» 1997, град Летница. В този брой на песни за душата участие ще има и групата за стари градски песни «Багряна» към Народно читалище Пейо Яворов 1928 година, село Изворово, община Черпан. Очаквайте «Бащината къща» и «Мария, Мария». С хубави песни ще ни зарадват и дамите от групата за шлагерни градски песни «Ален Мак» към Народно читалище Напредък 1928, село Долно Абланово, община Русе. В тяхно изпълнение ще чуем «Там не иде далече» и «Бели хризантеми». А за раздяла ще ви поднесем песента «Раздяла» в изпълнение на Сабина Георгиева от град Търговище. След уводният видеоанонс започваме с първото музикално изпълнение. Нека колегите имат готовност да го стартират веднага, а вие, дами и господа, се настанете удобно пред малкият екран. Бели ружи, нежни ружи. Цъфнали са на прозорец. А случайно оттам мина. Разболях се, кът ги видя. Не ще мина веч от тамо, ще цъфтят ли, аз не питам. Тези ружи по-добре да ги не виждам. Сън сънувам тези ружи по-добре. Yeah.
тъжен ден камбани бия. Не се жени моята мила. Дали от очи черни ще да блеснат две сълзици. Само веднъж ружица в тях, само веднъж сърце страда. Кажете й, докът умра, само не докът умра, само нея аз ще любя. Бели ружи, нежни ружи, след прекрасното изпълнение на госпожа Георгиева, имам сега намерение да ви зарадвам с още една хубава песен. Тя ще бъде в изпълнение на групата за стари градски песни Искри от младостта. Съставът е от Летница. Да ги чуем. Следващите няколко минути ще отделим време да ви представим група Багряна. Тя е от близкото до Черпан село Изборово,
с художествен ръководител госпожа Виолета Тотева, а акомпанимента на акордеон е на Юсеин Смаилов. Сега да видим как се представи група Багряна в 13-то издание на Черноморският събор Еврофолк в град Китен. Yeah.
дами и господа, сега насочвам вниманието ви към следващите изпълнения за днес. А те са на група за шлагерни песни Ален Мак от Русенското село Долно Абланово. Спомен от младостта, бели,
грешни, само тях обичам аз, като приказки ти призни, аз ги търся всеки час. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! С хубави песни неусетно достигнахме до финала на днешната ни телевизионна среща, приятели! Очаквайте песни за душата точно след 7 дни. А сега мога да ви подаря още една песен за финал. От мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане!